Това беше всичко за тази вечер. Ще се видим отново другата седмица, когато в последната си битка нашите ще се изправят срещу сърбите. Битка, която ще определи и крайния победител в турнира Три нации. Битка, която ще повиши градуса на емоциите до точка на кипене. Битка, която не може да пропуснете. Довиждане до последния, до големия финал.